Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Уреди за дума. Новите бойлери Дипломат в магазините, където мислят за вас. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте в Пловдиво! Браво! А аз съм си аз, този, който съм си всеки път, т.е. Стелиян Димитров, Факет Старс. Водещ на шоуто, което днес ще се превърне в хип-хоп арена. Преди да спретнем един фристайл батъл с госта ми, който е от, забележете, първата вълна на хип-хопа. Вижте последното му парче. Новата вълна, бебе! Дами и господа, няма нужда да се представям, викат ми с песнята. Ра-та-та-та, като почна да рапирам, вадя автомата. Колкото до мен, когато бях фен, от тогава колко да е минал бе мен. Мина година, десета, гледам братлета, няма песен, с два читави куплета. Аре има да не съм супер хейтър, на колелата на дъската на един скейтър. Обаче се броят, нали, преброили ги, съгласен си, нали. Аз съм олдскул, като крокодил милиони години. Не съм се променил, какво да рапирам, като римува всеки дебил. Когато пожелая, ще направя новия стил. И въпреки всичко ще бъда пак аз. Въпреки всичко ще ви храня пак вас. Играеш си на рим и знаеш само 120 английски, нали бе бро. И некой ти каза, че си фотогеничен. Талант или скандала те прави различен. Слушайте деца, за да имате сърца. Старата приказка за черната овца. Бавно ни залива морето от сиви тягостни дни. Умът не слуша сърцето, а вечно смята и бди. Пловдиво. Днес гостът ми е един човек, който е пушил с Камора и на звездите отбора. Пушил е в движение и на диджей Станчо на мотора. Пушил е на много места с много различни хора. Пуши постоянно и не чувства умора. Пушеното тук обаче е забранено. Затова взех интервю в пушалнята на един нощен клуб. Представям ви рапъра Спенс. Първо да кажа, че ми е много драго. Наперено вървиш, дупето въртиш и краката си на два без 10 обичаш да държиш. Е, няма значение, човек, аз съм израснал с тебе, много ми е драго, съвсем сериозно. Израснах с тебе, с твоите песни, парчета и ми е... Как ти кажа? Се казва да се надяваме, че си израснал. Не, наистина ми беше сбъдната мечта и много се радвам, че в момента имам такава професия, такава работа, че да срещам такива хора като тебе и да взимам интервю. Аз веднага те пускам на темата, заповядай, това е един специален подарък от мене. И каквото ме питаш, ме питай за него. А, и не само за него, да. Днес ти организираш в Пловдивски клуб Freestyle Battle. То е всъщност това серия. Е. Да, серия, част от серията, която организираш. И аз не ще съм жури, но нека да обясниш така на мен, какво трябва да правя и на нашите зрители всъщност какво представлява този Freestyle Battle. Freestyle Battle е. Борба на интелект, рима, флоу, ритъм, въобще всичко свързано с рапирането. По принцип се води, че трябва да е на момента на живо, но няма такива, които не идват с готови... Подготвени, да. Не става въпрос за това да си се научил някакъв текст и няма значение който да излезе срещу тебе, ти да му го кажеш на него този текст. А става въпрос за такива звучени схеми, в които... То си е като фатка в джудото или в каратето, поредица от удари, които ти си ги тренирал много, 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 много пъти. И когато дойде удобния момент, просто ги прилагаш за такива заготовки. Използваш, да. Мички, да, ами... Пирончета, така да ги наречем. Да, неща, за които можеш да се закачиш. И от миналата година е тази инициатива да организираме Freestyle Battle. Те тръгнаха така на шега, прераснаха в национална... мрежа и победителя от всяка серия отива на финала, който е на морето лятото Лаплая, 18 юли. Петък се пада
И съответно печели запис на едно парче, подарих ти компилацията с всички победители от миналата година. Това не е моят албум, това е продукт само с никому неизвестни млади имена, или айде да не обида някой от тях, защото може би все пак са популярни в underground средите. Да не казвам никому неизвестни, но сравнително неизвестни млади имена. С това ми се занимава в момента. Искам да направим... Да откриваш млади таланти. Да направим новата вълна. Първият четвърт финал, който ни очаква, е между Ема и Ради, един от най-сериозните, и OWL Mighty, да заповядат на сцената. Ези, той загуби правото на избор, така че ти избираш дали я стартираш или да си втори. Той избира да е втори. Тук искам да спомена, че инструменталите са специално на парчета на ударната група DJ Skill. Охо, пловдивски инструментали! Четвъртфиналите! Стартира Ема и Ради. Йо! Само искам да се знае, че това е мой човек. На четвърт финалите горкия не изкара късмет. Йоу, срещу мен няма ти помогне цяла енциклопедия. Ти казва повече респект на това крю от Филаделфия. Йоу, но ти си готин и вкарваш яка рима. Ма брат, кой би ти изговорил правилно псевдонима? Я кажи ми само, защото като ти гледам шапката, братле, как да ти кажа да ме хванеш за п***? Обаче как така? Ти си ми приятел, но аз съм от Пловдив 032, централен нападател. Сеш се как се прави тук, Ради? Човече, Ради, ректа ти вкарва шамари. Йоу, защото чувствам се хванал микрофон. Човече, загубата ти прави целия купон. Чувстваш се като клон и сега ще го докажеш. Човече, кажи ми само, кой би казал, че ще ме размажеш? Поздрави! Ема е Ради, стой на сцената. 45 секунди! Йо! Окей, отдавам уважение на моя човек, но ще те обърна както обърнатия лев, който ти не можа да избереш, защото тази вечер аз може би съм леш. Ти си келеш и си пред микрофона, обаче тази вечер аз ще бъда шампиона и ще те намажа на тази филия и ще ти покажа как да си удари. Защото мен изобщо не ме е. Защото, братле, аз съм от това градче, което може и да не е малко, но моето уредене никога няма да бъде жалко. Нека ти покажа нещо, приятел, че и аз съм винаги нападател. Винаги вкарвам офанзивен стил и те премазвам точно като руски зил. Минавам през теб винаги и в този куплет, въпреки че изобщо не съм превзет. Аплодисменти! И сега искам да ви видя малко субективно да гласувате кой хареса повече. Тук имаме даже OW. Мисля, че гласът на публиката е доста явен, въкар че ня двама души кръщат Хейкс. Гласът на публиката е Май Ради, включително и Майти, но все пак и комисията. Да видим момчетата. Е Май Ради и сега Стилян. Стилян е Хейкс. Пловдив Лу дава Хикс, но въпреки това и Май Ради продължава. Респект! Респект за Майти! Пловдив Лу! Освен Спенс, на това събитие хванахме и двама от организаторите на клубното турне Born to Hip Hop Baby, което миналата година спечели награда за най-успешна хип-хоп парти платформа и са пловдивчани. Аха, представям ви, ивент менеджерите, които карат нощния живот да вибрира. Краси и Никола от Vibe Stars. Йо-йо. Йо-йо. Йо. Йо. Йо, защото да питате. Учета, много ми е драго, честно. Много драго. Кво става с вас? Кво правите? Първо да кажем кои сте. Някои хора за първи път сега ще ви видят. Това са вляво Никола, вдясно Краси. Vibe Stars, бейбе! Маймуните от Vibe Stars сме ние. И какво правим? Вие сте, нека да кажем, ивент менеджери, организирате... Ивент менеджери, момчета за забавление, ентертейнинг на всички... Стриптизьори. Момчета за всичко, момчета за всичко, да, мокри поръчки, ако няма проблем. Да, днес... Паричките, колко парички? Днес да кажем, тук в Пловдив, затова и съм тук, в един пловдивски клуб, много известен, няма да споменаваме кой е клуба.
Спенс има фристайл батъл и вие сте съорганизатори. Бейбе, кажете малко нещо повече за проекта, за съвместната работа с Samsung Records. Каже, айде. Айде ти. Как се спогледахме? Той Спенс това го прави и друг път го е правил това. Тая година, нали, се чухме, каза момчета така и така, пак организирам фристайл батъл. И след да ударите едно раунд в Пловдив да направим нещо заедно, съответно ние сме за тези работи. И след няколко разговора ги нагласихме нещата, съответно дойдохме в този готин клуб, няма казваме кой е. Направихме организацията и тая вечер е батъл, за който между другото събрали доста хора. В момента 10:10, клуба отваря в 12:30, отвънка има 22 души, които са записали за фристайла. Ще ги пръсна. Сега искам да ви поканя на сцената за първия полуфинал. Ема е ради срещу Райвера! Стартира Ема е ради, той е трениран. 45 секунди, първи полуфинал. Втори рун, това значи втора плячка. Това значи, че от тебе ще остане просто загадка. Но ако греша, поправи ме. Райвер, да ти не си МС, а просто съществително име. Обаче римата ти куца. Братле, кажи ми, колко може да ме стреляш с базука? Бих ти казал марш от тука, защото в тая шапка естествено и на теб ще кажа да върнеш моя. И си способен дори да направиш една свалка. И аз като Силвър ще ти изваря окото с химикалка. Разбираш ли ме, братле, аз съм МС от Пловдив. Ще направя живота ти толкова сив, че ще станеш плешив и болен от хив. Защото ще спиш с някой от тука. Човече, естествено ще стрелям с лирична базука. И какво ли още не е, защото за тебе не ми пука въобще. 45 секунди, препредава на микрофона Раймера. Йоу. Йоу. Ема и ради, ти си протагониста на бразилските гей паради. И ми се гади, щото си некакъв MC, копие на Моранди. Ще те смачкам, като ниагарските водопади, разбрали. Не се обиждам на от братле, ела некой път на рап за анималния. Не, ела некой път да те в моята спалня. Ела и на четворки, ще ти давам храна червени мухоморки. Братле, увивам ти се около врата като анаконди или някакви други змьорки. И не дей да ме пипаш, че след малко ще накарам да спреш да дишаш. Преди да имаме нужда от изкуствено дишане, да видим какво е решила публиката. Как усетихте са? Ръцете горе, всички горе. Тук имаме много сериозна подкрепа за Радино и Райвера. Има 10-15 гласа. С много близко 25 на 15 гласа. Гласа на публиката е за Ема е ради. Но това не е всичко. Сега вече тук ще слезнеме. Лек преход. Искам да го кажеш. Ема е ради. Ема е ради и взима втори глас. Райвер изчезва. Райвер изчезва, обаче въпреки това респект. Аплодисменти за Райвера. Респект, двамата се поздравяват. Силно участие на Райверчето. Браво, Райвер. Между другото, защото каза, че искаш някой да поеме новата щафета. Тази мисъл след наградата за цялостно творчество ли ти дойде? Не. Аз за мене си имам планове и стратегия, какво ще правя в следващите 10 години и рапа е неизбежна част от тях. Но със сигурност има нови поколения и нещата трябва да се случват. Така че аз каквото правя си го правя, но търся и младите в цялата ситуация. А
за тази награда, за цялостно творчество, сякаш ще... Повече за влияние, като искаха да предадат смисъл на именно тези фристайл батли. Да, ма излезе... Да, излезе, сякаш това е края на Спенс, ето ти награда за цялото, цялостно творчество, тук нататък няма какво да твори. Значи, ако това е посланието... Нещо като ретро парти. Ако това е посланието, това може само да ме амбицира, в никакъв случай няма да ме откаже. Не мисля, че изглеждам като човек, който е тръгнал да се отказва. Ако съм се отказал, ще да им кажа точно на тия шматки. Е, момчета, добре, че вие го казахте. Ево. Я кажете сега, какви партията организирате, я се похвалете. Имате награда тази година от хип-хоп наградите, бейбе! Здрасти. Здрасти. Тук е фейк. Да. Мъничко. Трябва да работя. Още мъничко. Колко? 5 минути. Още мъничко. Ей! Бей, хип-хоп наградите на 2013 година. Годината, през която много работихме, нали? Заслужено се спечелихме тази награда. Спечелихме най-добра хип-хоп парти платформа, номинация за най-добра хип-хоп парти. Хвалиш ли ми се нещо? Хвалят се супер много. Аз не всички се хваля по цял ден. Звънят ми, аз казвам, добър ден, ивент менеджера на най-добра парти платформа в България. За... Сериозно ли така? Да. Много се надува, обаче. И ти ли си така, бе? Здрасти! Здрасти! Оф, много наш човек! Финала ще бъде изпълнен, ще бъде решен в 2 от 3 рунда. Казвам на всички, 2 от 3 рунда. 2 рунда трябва да бъдат спечелени. Също така и журито знае. Поздравяйте се! 45 секунди, нека по-добрия победи! Каквото и да означава това. Ези и Тора! Ези печелиш избора. Стартира интенси. И чука Пловдив. Йо, йо. Йо, йо. Ема е ради, рапът ти е кофти, от тебе ми се гади. Отивай в шоуто на Слави да взимаш награди. Кът те гледам си за Чехия на гей фестивали. Фристайл едва ли, брат, еми така кът теб не се прави. Братлето уж е от Пловдив и е голям, брат, не беше ли от Смолян? Или беше от тука, а то е пънч, терита до Кичука. И си отиваш у вас, а аз за грация си паля сас. След това, за да празнувам победа, най-що? Еми, щот съм победител на жена ти, братле, сексуалния подбудител. Този, който подпужда възбуда, когато е в нужда неговата отчаяна съпруга, мада. 45 секунди, силни на интенси, сега отговора, Ема е ради. Йоу, бас лепа, че си звънал. Папа ти на твоята мама, за да ти пожелая успех преди финала. Ха! Йоу, братле, моята рима ще ти докара херния. Ляга ниско долу, това ще ти го каже и черния. Разбираш ли, братле, превръщам те на супа. Точно както комерса го превърнаха ударната група. Защото аз съм от Пловдив, както казвам, те оставям плешив. Ставаш твърде крив, защото както моят човек ще ме подкрепи. Ти не си МС, това го знаеш дори и ти. Защото ти се чуриш, ей те МС. Знаеш, братле, моите бие на английски. Стая рима ще докарам една точка и ще проговориш индийски. Разбираш как се прави микрофона, що ме с моите ръце, братле. Никой не може да ме спре. Да, знам, че не ставаш. Знам, че ще го хващаш, що мрази го подава. Дори твоите хора ще се забавляват. Много силни изпълнения на момчетата. Много силен финал. Да видиме, да видиме, да видиме сега гласуването. Ръцете горе, ръцете горе. Две не се броят, две не се броят. 2, 4, 6, 8, 10 е интенси. 2, 4, 6, 8, 10, 15. 15 на 15 гласа. Обърни камерата да видим. Виж отзад сега. Хикс ли е за тебе? Ти видиш, че печелиш. Тая група. Хикс. Добре, дигнете си всички ръцете горе. Тук сега има някакви хора да държат уискита. Дигнете. Много ми е трудно. Ема е ради, тук имаме посочване. Ема е ради. Ема е ради.
първия рунд, независимо от гласуването, даже и да беше за NTMC, щеш да е 2 на 1. Един рунд за Ради, но това трябва да стане в 2 от 3 рунда. NTMC не е вън от финала! Момчета, вие като организатори на едни от най-добрите събития, ми да, тук ляво, дя с този микрофон, аз и не съм свикнал много човек с този микрофон. Като организатор на много сериозни събития, работите с едни от най-добрите изпълнители и така нататък, и така нататък. В това число, и искам да спомена една група, да спомена група Central Site, която участва... Много любов за тези момчета. Да, участва и във вашата платформа, с която грабнахте наградата. Да. Да, тоест ви ги харесвате, нали? Е, как бе ни... Добре си. Аз съм им фен даже. А, нали знаете какво се случва сега с Spence и Central Site? О, не, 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 такива неща няма да коментирам, брат. Е, що? Е, не мога да коментираме такива. Ти си пловдивчанин? Аз съм си пловдивчанин, ама такива неща не ще коментирам. Какво се случва сега между тях, някакви си работи, новата старата вълна? Добре, Spence каза, че не стават. Според тебе стават или не стават? Ами, аз специално не мога... Бъди искрен, бъди искрен. Ми стават момчета, да. Факта, че направиха Back One Day, влезна в топ класациите на... Гледа се по телевизията, имаше бясната ротация цяло лято. То зимата беше май. Не мога да се сети. Губим се времето, а момчета направиха хит. В момента бачката, ако три клипа снимаха за 2 седмици, много малко артисти могат да направят това. Имат по между 10 и 15 участия в месеца, от които доста са извън Пловдив, което значи, че се харесват, нали? Както нищо против и за Спенса, всеки си има различно разбиране за музиката. Въпросът е не се карат. Всички правим едно и също нещо. Музика и забавление. Искам да те питам нещо, тъй като аз съм от Пловдив. Да, нормално да съм забелязал нещо и ти си ми в приятели във Фейсбук и съответните хора. Скоро едни рапърчета от Пловдив Central Site пуснаха едно парче Нати Рап. Ти си го после на стената. Те вътре пеят за новата вълна. Може да си говори каквото си иска за тези бахори. Не ме боли моя бахор. Но в клипа видях един, който съм отворил очите и който съм го извадил като диджей от Пловдивски окръг, защото той пускаше само в пловдивските клубове тук. И затова ми стана... За диджей Джордж? И тъжно, да, им казах, че те са новата предня, да, те са новата предня, никога не мога да бъда част от новата вълна, защото доколкото ги познавам са рап група от не знам си колко години, до сега нищо не са показали, че могат да направят нещо над средното ниво, което е ниско. И да ми обясняват на мене, че аз съм бил стар и съм трябвал да си седна аз и на 100 години да стана, пак ще рапирам такива като тях, мога само да ги амбицирам. Кодо от тази вечер ще им кажа на фрик, какво мисля за тях, не мисля, че ще дойде, защото ще ги заплюя в очите. А, добър, смисъл, не мислиш ли, че пък са от някакъв град, дето е по-трудно или да не знам, трябва понякога по... Значи, този филм да ми се катерат на гръба и да си правят на мой гръб реклама, съм го гледал и... Даже не искам да ги коментирам, какво да ги коментирам, ние са събрали тук с друга цел, да си правиме... Не, а знаеш защо те питам? Знаеш защо те питам? Защото ти си човек, както ти казах, аз съм израснал с тебе. Едно време там R&B Records и Sniper Records имахте война. Значи, това а, ти тогава, срещу Шамара, тогава, после срещу 100 кила. 100 кила, с 100 кила и сега се видяхме тук на магистралата, засехме, спряхме. Обсъдихме политиката на свеж въздух и всеки си продължи по пътя, той беше към Стара Загора. Въпросът е, че тогава имало някакви конфликти, защото те са били насаждани от Миш Шамара. Ето сега с мен е Гошо Малки от Лошите. Да, видях го. Ми с него работа, той работи, той е човека, който е направил всичката музика и въобще мастера на това нещо, саунда, как да звучи. Така че тогашните интриги, те са били плод на това, че тези около него са били малки и ние сме били малки. А сегашните имаш и война с в момента с Криско. Абе, това война с Криско, този... Еми, плюеш го, имаш и песен Дриско там. Този аз съм го научил да рапира и аз ще му кажа в очите какво мисля за него. Той, защо мълчи? Защото знае, че знам много неща за него и го познавам много добре. А той колко мене много време познава. Всъщност от тук, от това, което ми казваш, всъщност ти не водиш някакъв... Защото много хора си мислят, че нали, плюеш или... Винаги когато ме закачат мене, само че излиза така, че винаги аз съм този, който е лошия и този, който се заяжда. Не, аз установявам, че ти плюеш хора, с които се работи и някакси се едно сте предали или са забравили откъде са тръгнали. Ами аз го нещо казвам, последния концерт Back to the Unity вика, че си хейтър, човек не може да мрази без преди това да е обичал. Ако някой ти е безразличен, какво го да го мрази, какво да го мрази? Аз бих се ядосал на някой, който съм го обичал, който съм го уважавал, който е поступил зле с мен, тогава мога да събуди негативни чувства.
че някой, защото просто съм го срещнал на улицата и ми е антипатичен, едва ли би го... Трети финален батъл с начало на Intensi. Това ще взриви публиката окончателно. Йоу, и чука. 2 от 3, Ема е ради, моля те, от стената изчезни. Ще ти направя фри, ама такова фри, че след нега да боли. Ема е ради, мата пикая ти на трака, що жена ти ме чака да си махнаха лапа, да ми налапа съчмата. И си лягам в кревата, след това си заспивам. Кът те видя, въртле, ти се присмивам. Усмивам те пред тая публика, може би от ефекта на много-много чубрика. А ти си не си пушил и ти личи. Братле, казах ти вече и 3 пъти ще го кажа, ако трябва изчезни. Моля те, отиди там си дни. Едно уиски, ако искаш си поръчай. Ако искаш средния си пръст, го напъхай. Най-доброто прочистване на дебелото черво. Бърза автоклизма, 45 секунди. Ема е ради. Средния ми пръст ще го напътам в твоя г***. Защото брат не един, ще дам и втори пръст. Защото го заслужаваш. Защото братле, всеки един от тая публика забавляваш. Естествено, твоята загуба. Братле, срещу мене тя ще бъде пагубна. Тебе ще те бие и саката. Защото брат не ставаш. Братле, срещу мене само задълбаваш. Както знаеш, братле, просто твой стил не е дълбок. А това тук е хип-хоп, а не чалга. А да защаваш срещу Ради не трябва. Защото той в мрака те напада с братва. Разбираш ли, братле, мене не ме за тебе. Защото те стрелям и те и готвя като зеле. Братле, ти си просто теле. Както ти казвам, пред мене звучиш като бебе. Йоу, йо, просто ти си нов. Срещу тебе ще ти кажа ф***. Момчетата изявно изпитват удоволствие. Доволни са от своето представяне. Но нека да видим как публиката оценява перформанса. Ръцете горе! Само има е позовно. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 гласа за Intensi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20 и 5 гласа. Публиката решава за този кръг, че е за Ема е ради, но напрежението, не искам да съм на тяхно място. Нека да видим Пловдив Луд. Не, 4 пъти прехвърли отговорността, ти си първи. Ем Ай Ради! Хосе! Ради! Ем Ай Ради отива на финала! Ем Ай Ради отива на Варна! Публиката го поляция на ръце! Кючука се тресе! Аплодисменти за Intensi! Intensi, respect, bro! Respect! Честито! Запис! Ем Ай Ради печели финал! Финално място в Варнинския мастер в и запис в компилация 2014. Искам да те питам за руският ти лейбъл СССР. Сам съм си рекърдс. Защо сам съм си? Не, юркам се. Защо сам съм си рекърдс? Ами това дойде така от само себе си, след като снайпер затвори 2005-та и всеки се спаси там поединично. И аз казах, че от тук нататък никой друг няма да ме издава, освен аз. И сам ще се издавам и ще бъда сам съм си рекърдс. Тоест, като цяло е... Другото след 9 години, ето първия продукт на сам със сега. Ами ето сега казваш, след 9 години, виж колко да ти е отнело 9 години. Ми на тия Central Site, извиня, че говоря пак, ама... На мене 9 години, аз не съм имал амбиции да издам мой собствен продукт. Първия продукт се роди, защото имах амбиция да събера някакви млади, как не знам дали знаеш, всеки понеделник си правим рап школа и да, знам. Занимания. И просто ми се занимава с такива, които да поемат щафетата и които да знам аз, че наистина може да се разчита на тях. Защото точно един такъв като Кристиан Талев, аз съм видял за какво леке става просто близо тук, когато имаше ликьор и така нататък. Той обикаляш с мене, беше ми диджей. Що си мислиш, че ми пусна после инструменталите в нета? Това само доказва, че ми е бил диджей. И какво? И промени ли се нещо в живота ви след тая награда? Ами промени се, смисъл... Мадами... Не, аз имам една... Сега толкова.
Да, ти ходиш с едно от момичетата от балет Fame. Голяма любов. Аз да кажа с кой момиче ходя, а? Ти с кой? Аз ходя с Ирена Кирова от Бургас. Смисъл? Ми моята принцеска е това. Браво е! Помахай не, Ирена, айде. Супер, и какво повече работа имате сега? Как е? Да, повече работа е като че ли специално при мен, нали, не мога да кажа за никого как е, но мисля, че при него е така, самочувството скача доста. Така чувства се готино. Да бе, едно време бързо ми вдигахте телефона, сега ви чакам с по два часа не вдигате, изобщо много трудно се разговаря вече с вас. Имаш момченце и момиченце, търа те питам, като Мишо Шамара, примерно сина му Лил Ша, дам дъщеря му... Не съм го казал това и... Няма да ги правиш рапари. Никой няма да го правя плод на моите болни амбиции, ако някой от децата ми иска да стане рапър или R&B певица. Да заповяда. Имат ли такива изобщо наченки? Или? Има студио, казва, тате, искам да пея, заповядай си, не, те ще влезете в студиото. Но аз някой да го бута, не гай, мое, давай са, дай тук, ще да направим развезда, защото това е начина. Не мисля, че това трябва да е като лютиерите на наследствено. А имат ли изобщо наченки такива? Рапират ли нещо? Не. Е, живеят с баща рапър. Не искам да ги коментирам, забавляват се много, играят като едни щастливи деца, нататък нещо. Добър родител ли си? Опитвам се. На какво ги учиш? На правилните неща. Тоест да не слушат Криско? Напротив, в никакъв случай не бих си позволил да кажа не слушай това или онова, защото това поражда още по-голям интерес. Напротив, ще кажа, дай да седнем да го чуем тоя шматарок. Какво толкова много хареса? Айде, дай да го слушаме. Един, два, три пъти. Ще там ще смениме темата. А мислиш ли, че днешните, примерно едно време, сега няма какво се лъжим, да се лъжим, ти абсурд, са някакси текстовете, макар и да имаше някаква цинично за това време, имаше нещо възпитателно, човек, имаше нещо вдъхновяващо. Ти разбираш, че ти ме вдъхновяваше. Послушай старите песни и ще чуеш колко много послания в тях на днешния поп или дори поп-фолк, ако се води днешната естрада. Това са лековати парчета, смисъл без послания, нормално. А сегашните изпълнители, какво мислиш за тяхното поведение, за техните текстове? Някакси липсвам онова, човек. Не искам никой да коментирам, пак грешно ще ме разберат. Гледам нашите неща, какво да се занимавам с кой, каквото иска това да си прави. Важното условие е да има желание. Таланта е второ условие в цялата ситуация, така че... Добре. Като има желание да направи нещо, никой не може. Така, ама ти си примерно и от двете страни, и като родител, и като... изпълнител и примерно такива текстове за наркотиците. 12 часа толкова сериозен разговор да водиш 12 часа. Еми човек, трябваше да дойдеш малко по-рано. Не, наистина, това ми е сериозен въпрос, но бих искал точно такъв човек като тебе да разбера какво мисли. Ми примерно за текстовете за наркотици. Значи текстовете за наркотиците заобикалят от всякъде и нищо не можеш да направиш. Улицата в момента, в който излезе от къщи, улицата го поглъща. Това е само, че да забраниш порното. Всеки път го давам този пример, но е така. Не мога да забърнеш порното. То от всякъде излиза. От будката на магазина, дето е през деня продава вест, си има порно. Не съм аз човека, който трябва да ги решава тия работи. Искам да изчезвам. Благодаря за интервюто. Искам да... Аз знам нещо. Той ми беше споделил. Скоро бяхме в едно кафе. Ти замина за Бургас ли, за Варна някъде. Той сподели, че в момента, освен че правите тия събития по клубовете, организирате още по-голямо турне, такива концертни вече с сцени, както си мой рода, такова реда в общини, ама и друго. Искате да вкарвате тайга, майга? Я разкажи. Не, няма да разказваме. Айде де, човек! Не бе, няма да урочасаме нещата. Обаче ти... Ама има шанс! За първи път си го казва в ефир, ще видиш като се случи. Има шанс. Абсолютно. Да докарате световни рапъри. Абсолютно. Вкарваме Тайга, първият човек, който ще вземе интервю с Тайга е... Ето тази машина тук до мен. Честно ли, обещаваш ли? Влиза Тайга в България и първият човек, който ще му вземе интервю с... Човек! Кажи го, хвърля на това. Каза на дума, хвърля го. Направо. Значи, ако излъжете човек... Парти да не видам. Да те зарежи момичето от... Съм сериозен. Сериозно, аз съм сериозен. Що не? Кво? Тайга... Нига... Rolling Papers... Ох, супер, момчета, много се радвам, много успех ви желая. Наистина много успех ви желая и...
да бъдете все по-успешни, по-успешни. Тази година да грамите пак награда, до година пак... Награди ни трябват. И вдигайте ми телефона. Добре. Обещавам. Няма проблем. Обещавам. Айде. Бай. Айде, машинка. Скъпи приятели, радвам се, че и този път дойдохте да гледате Пловдивуд по Диз ТВ, но е време да си ходите. Само ще ви помоля да не затваряте вратата до край, тъй като следващата събота, точно в 16:30, отново ще сме тук. А сега чао и помнете. Едно е да искаш, второ е да можеш, трето и четвърто е да го направиш, а от пет нататък е само еляк. Peace.